Здравейте, аз съм Виола. В миналото видео казах, че някога може да снимам видеоуроци за тези неща, но не е сигурно. В това видео казвам, че ще ги снимам, но не винаги. А сега ще ви разкажа за основите на плетенето и за най-лесната гривна Candy Stripe. Най-често тези гривни се плетат от конци мулине, продаващи се във всяка кингалерия. За Candy Stripe ни трябват по два конеца от 3 различни цвята с дължината 80 см. Разпределете конците по цветовете и завържете един възел, като оставите 10-15 см отгоре. После ги закрепете с тиксо, щипка или топлийка. Може да почнем да плетем. С най-левия конец направете възел вдясно. Затова вземете конеца в дясната ръка и го сложете върху следващия, за да се образува примка. Вдигнете конеца в примката отдолу и затегнете възела. Тъй като всеки възел състои от две части, сега трябва да направим втората, която по принцип е същата. Повечето гривни състоят именно от такива малки възелчета. Първият е готов и сега плетем по същия начин с същия конец до края на реда. Направихме първия ред, да почнем втория. Отново с най-левия конец правим възли вдясно. Оплитаме всичките конци от дясната страна, включително и този, с който плетохме току-що. Сега трябва да плетем с друг цвят, но по абсолютно същия начин. Най-левият конец оплита другите с възли вдясно. Като продължавате така, ще видите, че на гривната ви се появяват разноцветни ивици. Измерете обиколката на китката си и изплетете нужната дължина, може 1-2 см по-малко, защото гривната ще се разтегне. Всяка гривна трябва да има връзки и това могат да бъдат обикновени плитки. Направете ги от двете страни на гривната, завържете възли и отрежете излишните конци. Честита гривна!
Candy Stripe може да се изплете от всякакъв брой конца и цветове, така че експериментирайте и показвайте творенията си на своите приятели, които възможно също ще искат да се научат да плетат такива гривни. Освен това, качвайте снимки на гривните си в Twitter с хаштаг ShowYourBraceletToViola, за да може да ги видя и аз. Ако харесахте урока, покажете това с един палец нагоре и се абонирайте за канала, за да ни пропуснете и други видеа. Мира късмет на вас! До скоро!